Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online, където ви предстоят три наистина много интересни мини-игри. При първата игра има 32 човека, като един от тях е болен и той трябва да се опита да зарази максимално много, като естествено когато зарази друг и другият се включва и започва да му помага. Следващата мини-игра е горе-долу на същия принцип, само че вместо зараза има бомба и тази бомба се прехвърля от човек на човек и когато времето изтече, просто гърми в един от тях. Третата път таванът пада на определени места и трябва да се пазиш, за да не те смаже. Надявам се такъв тип мини-игри да ви харесат, а ако искате още не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате като си включите камбанката, за да мислите всеки ден. А сега, приятно гледане! Мале! Не знам, нов режим. Това е много диво обаче! Тук ще ми умре компютъра. Тук няма да мога да карам. О, погледнете обаче. Мега яко е. Въй... Вече двама са инфектирани. Значи трябва да бягаме да не ни блъсне той. Да? В момента... О, започка да ги заразяват. Видях го, имат стрелка върху имената. Добре, значи трябва да се пазим. Въй... Имат? Стрелка отгоре на тях. Зелено. А, да, виждам. А, рец, хелло. Момчета, къде сте? И с кредите сме на края на ръба на мапа и караме. Той аз съдя някъде към края. А, този пич се скрил ето тук отзад. Здравей, приятели, ще дойда да ти правя компания. Аз сега тук виждам буст. Ще се опитам. Е, капиме. О, не! Ето го! А, този е заразен, стой далеч от мен! Мале! Опита се да ме пипне, обаче му се изплъзнах. Добре, чакайте. Ще избягам някъде насам. Ой. Аз съм заразен. Мале, 14 са заразените. Ще успея ли да оцеля до края? Има 2 минути. Стойте далеч от мен! Не! Стой далеч от мен! Ти гад такава! Ох, добре, че имах буст. Така. Взем този буст. Ой. Чакайте, че се ударих. Ето го! Виждате ли го какъв е болен и гаден? Не ме докосвай! Не! Мале. Останахме само 9, които не сме заразени. И се радвам, че съм един от тях. Ай! Има трима зад мен! Човек! Навсякъде са! Вече само 6 не сме! Ето тук има един пич, който се крие. Кой е това? На края на картата. Тук от това да не си ти? Не! Не! Този е близо до мен! Човек, на пътя да ме докосне! Не! Оставете ме, гадни зомбита! Оставете ме! Гонят ме всички, само трима сме! Мога ли да се измъкна? Помощ! Не! Само един не е заразен. Хванете го! Айде! Всички бяхме заразени. Аз ще стоя ето тук, горе, като в цар лъв на тази скала. Здравей, приятелю, тук сме двама. Не ме хванах. Не ме блъскай да си споделим мястото. Ай, виждам болен пред мен, GTA мен, пристига! Така, аз се умитам от тук, бързо да бягам, че ще вземе да ме пипне. Така, ей сега стана напечено, 12 болни. Аз тръгнах на другата посока. Измъкнах му се за момента. Отново се връщам на моето място, хора. Една минута! О, бъй, виждам ги! Някой се приближава насам! Кое е това? Крадеца! Ах ти! Болен мозък, такъв мръсен! Не ме пипай! Разкарай се от мен! Няма! Не и ти! Вземи ето този приятел! Но не и мен! Не! Което ми се обърна! Не! Ааа! Бъй! Не! Ела? Не! Не! Бягай! Бъй! Човек! 20 секунди! Няма да се дам! Чакай! Катастрофирам сам и ме хваща! 17! Не се шиквам! Опитам се да прескоча едни камъни и не можах! Бъй! Не! Лоу! Лоу! Намерих някакво бъгнато място! Леле! Това да не е портал към друга вселена! Значи чао, бе. Хора! Опа! А, жив съм! Ама съм болен! Добре, турбо ще ти помогна! Така!
Крадец! Аааа, ела тука, гадина, ела, yes. Ела. Няма яс, няма яс. Ще те преследвам, докато не те разболея и теб. Идваш тука и няма да се измъкваш от мен. Ой, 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 ой. Турбо! Добре, браво. Турбо зарази GTA мена. Аз идвам за крадеца. Удри го! Айде, заразене. Така. Ама аз няма да се заразя. И той се включи. Ей, там горе на моста има някакъв. Отивам за него. Всъщност те са двама. Ооо. Приятелче. Погнах те. Няма да ти позволя да се измъкнеш. Чакай, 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 чакай. Ето този е заразен. Така. Майки. Ела тука, майки. Къде ще ходиш, а? По моста. Добре. И аз идвам. Джефо, питнах те. Продължаваме към някой друг. Охо, този тук нещо се обърна. Бум. Готов е. Ей, тук има някакво приятелче. А, той се бърна, what? Добре, някакъв телепорт направи. Нищо. Ще го настигнем. Имаме една минута. Ох, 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 ох. Това заболя. Ето тук монстърчето. Айде. Заразихме го. Що? Аз съм инфектирал 8 човека, въй. Човека, аз си направих колата буквално като снегорин. Айде го и монстъра. Я да се видим, ела. Уау. И ти си като снегорин. Леле мале. Не бе, не ме обръщай. Аз съм на монстър горе. А, монстър, ела да ти покажа едно място, ела. Бързо, бързо, бързо. Само не ме обръщай. Стой. Ние играме брейк. Лебе, кажи ми къде сте? Не знам, а до самолета. Е, идвам до самолета. А, може да се качиш горе, аз ще се кача на самолета. Горе може да се качиш, а можеш ли да влезнеш вътре в самолета? Ами, мисля, че може да. Ето, отсам, ако се кача на вторият етаж... Чакай, не бе, не ме изпращай. Чакай, гледай сега. Я да видим провала на монстъра. Опит! Ей, за малко! Оле-ле, под мен кръжи от болни хора. Мале, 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 хвана ме страх вече. А, този май е на път да дойде насам. Да, аз се умитам от тук. Пипнаха го. Оле-ле, мале, отивам директно на другата страна. 9 са инфектираните. Този път искам да оцеля до края. Няма да се дам. Оле-ле, лети, лети. Това се получи добре. А ти защо? Тук има болен, тук има болен. Далеч от него. Монстра е инфектиран. Що се спукаха? Защо ми се спука гумата? И моята се спука! Нямам думи, човек, спука ми се гумата от нищото. Видях крадеца, не мога премина през камъните заради стигна. Ууу, не, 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 не. Някакъв се доближи до нас. Тръгвам на другата страна. Остават 50 секунди. Този път мога. О, на тук има още повече такива. Въй, добре, обръщам отново назад. Този се разкарал там. Ай, това е май монстъра. Той е с такава малка количка. Съм умрял. А, умрял си. Окей, това е някакъв друг. Майки, майки, стой далеч от мен. Няма да ти се дам, момче. Бях с офроуд гуми, без опахта. Така. Аз съм с офроуд гуми. Не трябва да спирам да се движа, защото той ме настига. Аз съм без една гума. Което е лошо, 17 секунди, хайде количке. Знам, че можеш, не ме предавай сега. Толкова време оцелях, не си заслужава да загубя. 9, 8, 7. Време пристича. Така. Аз съм жив. Аз съм жив. Оп, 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 оп. Аз съм жив. Не, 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 майк, майк. Добре, оцелях. Точно на косъм преди да ме пипне човек. Yes. Не, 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 той е покрай мене, стой далеч. Не предадам я. Връщам ти я, връщам ти я. Ах, това се риб. Не, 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 не. Нико, това е футо, футо е, футо е. Няма, няма, давам ти я. Добре, пак съм аз. Не, това е проклятие. Майки, майки, заповядай. Махам се от тук. Някой да ми помогне. Бързо. Не, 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 не. Не искам аз. Мина ми кефа за бомба. Вайпър, къде е този? Ей, той идва! Край, докосна ме. Аз я дам на това момиче. Оправяй се. С Богом. Умитам се от тук. Аз ще се скрия въгълчето. Не, не!
За малко да се прецакам! Стой далеч, не ме пипай! Защо аз? Не! Не искам! Разкарай я! Вземам тука и аз се умитам! Бързо! Напред! Напред кола! Не! Това ме пропусна, бегал, добре! Бегал, махам бегал се! Край! Измъкнах се! Еме, ти нямаше как! Защо? Трябва... Този е зад мен! Този е зад мен! Разкарай се! Разкарай се! Няма да ти дам да ме пипнеш, момче! Още ме гони! Така! Пипна ме! Уи! Значи, гледай сега, тук ти падат платформи. Бягаш от червените. От червените платформи бягаш, защото те в един момент започват да те прецакват. В смисъл, падат отгоре. Тавана пада отгоре, разбираш ли? Ага, а на кои не пада? На зелените и на белите не пада. Окей. Боже мой! Не, ще видиш колко е изо. Мали, тук се едно Господ ни наказва. Имай предвид, че можеш да стъпиш на платформа, която е паднала, т.е. на тавана, на парченцето, но трябва спешно да се махнеш, защото ако не се махнеш, то ще се вдигне покрива и ще те убие горе, ще те смачка. Добре, разбрано. Бутането малко помага. Трябва да бъда внимателен къде стъпвам вече, защото просто започнаха да парат. Турбо майко вдигнаха! Като те вдигат, мисли, че можеш да паднеш от платформата, докато се вдига на гърба. Мали! Аз гледам никой да не ме докосва. Трубо. Его този зеления монстър. Айде! Ще ме сплеска! Аз просто си карах и платформата се вдигна и аз изпадна. Човек! Това е откачено! Всичко е! Не! Ето сега вече е небо. Риф. Това беше инцидент с платформата. Аз ще се прехвърля ето насам. О, тук е крадеца. Здравей, крадло! Ой! Ах, тълбо. Бой, не по мене бе, крадец! Не! Не ме пийте! Така, започнаха да падат по повече вече и се притеснявам. Крадло. Не ме. Умри! Уоу! Сега някой ще умре. Ето. Този човек беше накосан. Сега много хора ще умрат. Мале, сега ще падат много, нали? Да. Не! През цялото време беше много напечено. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!